В дъното на класирането Академик София и Сливен в местата за пряко изпадане. Видима Раковски на мястото, което пък ще доведе до бараж. Ето и програмата за следващия 27-ми кръг. Най-интересно се очаква да бъде в мачовете Славия срещу Литекс, Локомотив Пловдив срещу Левски и Берое срещу ЦСКА. Лидерът в западната Б група Ботев Враца победи като гост в дербито срещу Етър с 1-2. Виолетовите започнаха силно мача и още в третата минута създадоха първата опасност пред вратата на Цветковски. След финт на Джайоба, Лапантов излезе на добра позиция, но ударът му бе избит от вратаря на гостите. Етърци продължиха със силни атаки. В 14-та минута Тихомир Кънев стреля от прак свободен непосредствено до линията на наказателното поле, но топката мина близо до гредата. 4 минути по-късно отново Кънев финтира двама защитници на гостите. Ударът му обаче намери Цветковски. Първата по-сериозна опасност за зелените дойде в 29-та минута след самостоятелен пробив на Райков. Той обаче стреля слабо и не успя да затрудни стража на Етър. Нова атака на домакините в 31-та минута. Джайоба изведе Баев сам срещу вратаря, но топката мина далеч от гол линията. Грешка на Димитров 10 минути преди края на първото полувреме се размина с града след прехвърлящ удар на Симеонов. Последва подем в играта на Ботев с няколко силни атаки. В 43-та минута Симеон Райков открадна топката и я подаде на Ценовски, който с удар в долния десен ъгъл изненада Димитров за 0-1. През втората част домакините отново взеха инициативата в атака, която този път се увенча с успех. В 60-та минута Харлов центрира от фал и в разбъркването Ивайло Данчев се отбеляза автогол за 1-1. Нова опасност пред Цветковски 20 минути преди края на срещата. Кънев би силно отворено, вратарят изби в корнер. Нова грешка във виолетовата защита помогна за победата на врачани. В 80-та минута Данчев подаде към Валериев, който от непосредствена близост отбеляза за 1-2. Ето и всички резултати от западната Б група. Чавдар Етрополе Септември 0-1, Чавдар Бяла Слатина Манеш 1-1, Банско Спортист 0-2 и Вихрен Пилин 1-0. Видяхте картина от срещата между Етър и Ботев Враца. Няма кой да спре Ботев Враца към промоция в А група. За втората позиция ще се борят тимовете на Спортист Септември и Банско. В дъното на таблицата са тимовете на Манеш, Чавдар Бяла Слатина и Ботев Криводол. Отборът